Отиш като шкумата с това? Да мога. Никакво съобразяване, това е бати кобелница. Аз знам, я са цирк. Масаж, чай! Радо, баци ги майките. Баци да види, че има любов. И ти си човек, и теб ки те направи известна, ева. Дай го тук, бе! Станете, започнете, тайде! Дайте работа, тайде! Аз тук да не съм за градка! Нема само Радо да намаже от славата. Само Радо ли ки намаже от славата? Няма да говоря за хората. Чу ли? Радо! Така няма да говори за хората. Чу? Чу ли? А как ще говори така за хората? Като удара, няма да ти кажа. Аха, я. Малко дева. Ще ти спукам главата. Сока. Не, на тебе. Хайде да ти изпратим по-бързо. Колко е писнал от теб вече, чу? На мен е писнал от теб. И като ти писнал, айде бегай си. И горе да живееш. И ти там. Ти си стара, айде. Ти и татко ми горе, оставете апартамент на мен. Чекайте. Апартамент иска. Иска, ма не нема. Иска. Иска, там. Арнаки, рионата. Там го пращат. Абе, ти като не знаеш, викам да идат на Варна приятелството. Айде, бай, ти разкажеш от най-най-най. Ама ти виждаш ли ме? Много има так, ой бия. Апартамент искал? Ти знаеш, че за дома не дава една стотенка? Радо, покажи колко пари ще е. Аре, близък план съм дал на Джобо, давай. Я го бе, пари има това копелница. Виж я. Иди Варна при една твоята приятелка. Я, презервативи носи. 33 годишна, 34 годишна. Ценна, разведена. Ама ува. Деца, нема що. Изкубава си виждите от този... Виждите си изгубава? Това Балувче, какво се смее? Я поздрави го и него. Той има една честитка. Бат? Не, он си го обича, бе. Бе го дна, бе. Он си го обича, бе. Аз не съм да подигра. Займе да се избръснеш. Стига, бе, я. Радо, стига, бе. Ти лут ли си, бе, оси майките. Оси майките. Радо, то така и правиш, бе. Аз я души пашпорт. Шо? Кой те като гледа, бе? Снимай ти, бе. Играете с някакъв чили. За играене. Радо, не да закачаш майките да ти смачкам врата.